Hello, Sigma Boys! Hello, Sigma Boys! Днеска ще играем Roblox по-точно 99. И също звънете и абонирайте се за каналчето. И също... Първо е да се абонираме, после да звънеме за днеска. Днес за пореден път ще победим Стронгхолдът. А пък и ще се държим като истинските елени. Никола, аз нещо ще казвам. И също трябва да направим цялата игра. Да, Николас е прав. Прав, Николас е... Благодаря ти, че добави неща към това. Давайте! Вики, елате! Елате! Какво? Как почна? Никола, бързо влизай! Не, той е вътре. А, добре. Те са вътре, само изле... Той аз съм вътре. И аз съм вътре. И аз бях вътре. Това е много интересно. Това е много яко, нали? Започваме. Upgrade party. Защо е тъмно? Ей, дайте ми шише! Опа. Дайте ми шише! О, добре, ще ти дам едно. Две торти! Кой иска торти? Никой. Никой да не прави топката. О, вижте какво ми се е паднало. О! What the hell? Това е за машината. Малеле, всичко е за забо. Събирайте за машината. Това е за машината, не е за огъня. Защо не сме влиза в бенча? При мен. Просто ми е невидимо. Защо? Защо го направи Краки? Какво стана? Цялата игра нищо не мога да правя. Аз съм купил всички неща, дето ни трябва. Аз съм купил даже кръгпот. Имаме нормален кръгпот този път. Аз нищо не мога да правя. Аз съм направил нещата. Макс мръдница, тук са леглата. Мисля, че даже не мога да ми е светло в огъня. Направи картата. Това е нечестно. Огъня ми е на 0. Майко, имаме 1000 дървето. Аз дори нямам мап. Имаме мап. Така. Нищо нямам. Така. Всичко ми е празно. Така. Нищо не мога да правя. Ние станахме 5 левел. Вампайър сме, ние сме вампайър. Те го махнаха тоя, нали? Вампайър. Са го махнали, Мак. Това е неудобно. О, да, те класовете остават завинаги. Единствено вие можете да строите, да знаете. Кога станахме всички такива? От отдавна. Вижте картата, напълно всичко имаме. Това е най-готиният апдейт. Моля, то за карта е това, бе, цялата е зелена. Леле. Админ флашлайт. Къде, бе? О, да, наистина. Админ флашлайт. Алелуя. О, ти знаеш ли как се вижда? Я виж Николасе. Я гледай Николасе как изглежда готино. Чакайте, може ли да ми помогнете да... Чакайте, искам да убия един заек. Това ми е най-силното оръжие. Може ли да ми помогнете за детето? Да, идвам с фенера. Второто дете на къде е? Holiday Teto, darling on my head, nothing beats a jet so holiday. Holiday. And right now,
хода. Намерихме го. Nothing beats a Намерихме го! Ау. You can say Say. 500 О, о, million о, pounds. о, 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 Аз имам 1000 неща. Шести левел сме, пети ден. Нямам нищо. Как? О, това е тая флейта, бе! Админ флейта! Къде? Джаксън, открих ти. Ети. Остави. Съсед, това админ флейтата е супер готина. Да, всичко. Ще си събера. Дай да взема мечка! Дай да взема мечка! Дай да взема... Аз взимам болци. Вие, Цяла като армия ме събирам. видите, ще откриете, ще ми видите всичките ми любимци. Аз събирам цяла армия от вълци. Не можем Елена. О, Елена май ме гони. Да, вълче. Мечка! Мале, Имам имам, 1000 мечки. аз имам 1000 вълци. О, аз имам и мечка. Аз имам всичко. Имам Та и ние сме вълци, безсмъртни. зайци, вълци и всичко. Та ние сме безсмъртни. Аз имам само мечки. Аз обикалям и... Аз всичко, което видя, ще ми стане на Бе, приятел. добре, имам алфа болци вече. Да, в байома на мечките съм. Моля ви. Байома на О, трябва да дойда. И аз събирам мечки. Спокойно, Вики, съживяваш се автоматично на следващия ден. Ау, без да исках паднах в капан. Това не е проблем, защото имам... О, не, Вие всичко... никога няма да ме... Аз съм най-добрият. Какво? Вие няма никога да разберете какво ме следва. Аз Цяла съм... армия лоши животни или... Аз имам цяла армия от мечки. И аз от алфа болци. Аз имам цяла армия. Тези мечки убиват всички, които видя. Които ме ударят. Каквото ме Тая удари... мечка само нападна. Каквото ме удари... Каквото ме удари... Мале, що за армия имам аз? Изглежда супер готино тя. Елате да видите моята армия. Ела да видиш моята. Ела да видиш моята, Николасе. Виж моята. Виж Николасе, виж моята. Виж над мене какво има. Макс, виж моята армия от Не гледай моята. Не гледай моята. И моята е силна. И моята е силна. И на двама ни е силна. Аз имам 1000 петове. Чак играта ми гличва. И на мене самите мечки... Последвате ли ме? Не може да ми дадете една админ флуйта. Намери. Вижте, аз се връщам в кампа. Вижте ми нещата. Аз имам и едно киви. Аз имам... Погледни. Никола има мамут. Мамут! Какъв байом сме? Имаме само един. Кой байом сме? Ама как имаш мамив? Кой има мама? Ти. О, аз имам 37 животни. Аз имам 7 милиона мечки. Намерих хемър! Максима иска да се скалите. Наглеждайте моите любими мечки. Намерих админ флют при огъня. Виктор. Окси. Да? Майко, имам цяла армия с мечки. И аз от вълци имам едно киви, аз от вълци, алфа вълци и мечки. И една алфа мечка имам. Не е спокойно, това са моите. Макси. Къде има заек? Мами!
Някой да може да ме ревайвне, ако има случайно бандажка. Взимам всичките мами при огъня. Никола, цялата ти армия отива в... Аз имам цяла армия с мамов. Моята армия си е при мене. Аз имам цяла армия с мамов. Разбира се, че ще вземеш всеки мамот. Ще остава три мамов. Няма. Да отпразнуваме, че добавиха... Оставих 3 мамути. Това е... Къде ги откриваш? С мамути! Къде ги откриваш? От страни на огъня. От страни на огъня. И аз искам един мамут поне. Поне има мамутове. Има. Имам 50 животни при мен. Аз имам 1000. Аз имам 39. Николасе, къде е отстрани? Николасе, просто казвай. От всичките. Той е взел всичките. Джаксън е взел всичките. Аз имам 1000. Всичките... Всичките не стигна да обитоми, вълка ми се обитоми. Имам цяла Джаксън армия. разбира се, че ще вземе всички. Хайде, мамути. Поне един да има. Да, мамути. Един мамут. Само Николас взе Втори. Трети. мамутите. Имам супер мамути. Аз ще махна мечки, защото... Help me, аз съм Админ филд. армията. Админ филд. Админ филд. Николас е взел всичките, мама. Да, аз имам само 3. Аз пък имам 0. Аз намерих скорпион. Още една админ флейта. Хора, има скорпиони край огъня. Не ме интересува. Те са мои. Аз дори не съм при тебе. Джаксъне. Аз все едно съм при огъня. Аз имам 1000 неща. Имам 46 петове. Искам да ми се падне нещо хубаво. О, как къде има вълк да ме удари? Защо имаме двойни вампири? И аз имам двое. Имам бандажка. Намерих бандажка. Окей. Да. Вълк! Ще ме удари Всички ли мои вълка? пътници, елате при мене и се спълнете. И ме носете върху себе си като в истински слуги. Третото дете. Мамутчета, хайде, атакувайте! Днеска ще ни атакуват. Ало, ще умра. Не ме интересува, аз имам Morning Star. Мамутове! Мамути! Знаете, че ще... Колко лейганове ще намирам? Рейганове? Как умря? От глад. Мале, има 1 милион животни, които си спомнят. Мале, аз имам 60 животни. И аз имам... имам 3 мамута. Аз имам 46 А. животни. Този път веднага се ревайваш. Да, когато е ден, винаги... Аз не искам да се тлопна адмен в леутата. Но пак има перално. Мега култист ще идва. Види моят... Ядам. Да, Мамутове, атакувайте! Аз ще се върна в огъня, за да се изпробвам цялата ми армия. Аз имам цяла армия с... Аз спасявам третото дете. Цялата ми 15 армия. ден е, брат. Абе, вие... О, той се спамва! Не е страшно, Макси. Да, забрави. Не е страшно. Нали виждаш всичките тия над 100... Да. Идвам с моята армия! Идвам с моята армия! Дън, тарададън, дън, дън, тарададън, дън, дън, тарададън, дън, тарададън, дън. Ще го готвя, аз съм на единия мамут и го готвя. Използвам най-силното си оръжие, админ флашлайта. Атакувайте! Атакувайте! Атакувайте всички! Атакувам! Ще го бия с неговото оръжие. Помощ!
Хайде, всички животни, бийте го! То дали не е нощ? И къде са култистите? Нека О, аз да скочих! бия. Ега ти тъпото. Игра ти глича. Какво, Макс? Остана. Нещо стана. А, Аз Вижте имам лаг. ето ме. М, Аз гличнах, като излетях от самия сървър. Аз гличам. Това много ми трябва. Викинг, къде е култиста? Изчезна. Админа такова. Къде си на култиста? Аз го видях. О, Ето го. чакайте, мисля, че админа ги е премахнал. Стреляйте. О, вижте, много бързо го убиваме. От кога някой е опитал? Еми аз просто ще си седя AFK. Ами аз няма да взимам флашлайт. На мен играта ми глиша с флашлайт. Хора, играта ми глиша. Той умря. Той умря. Всичките тия петове ме гличват. И на мене. Аз не съм гличнал, но самите петове са супер бавни. Да. На мен ми гличва. Аз гличвам. гличвам супер бързо, защото нямам толкова много петове. Успехите ми летят. Чакайте. Отлитат в небето. Все едно те могат. Дарке, бутикан. Хора, помощ, лаг. Да, аз Наистина. умирам от лаг. И аз така. Аз директно всичко ми е малко на слоу Добре, стана ден. Хайде да пътешестваме. Еми аз Я видя картата, къде има неща. Въобще. Аз си тръгвам от кампа. Хайде да отидем за да в го пещерата. Толкова ли сте глупави? Чакайте, в къде е пещерата. пещера? Искате ли да влизаме в пещ? А, не можем. Вие влизате в пещерата, на мен искате ли при Искате ли при Стронгхолда? О, да. Не, няма да ни даде баджа. Никой няма да ни даде баджа. Обаче На мене ще ми го даде. На мене ще ми го даде. Хайде, бързо отивайте там. Не. Добре. Аз лаг. Николас е на къде? Че аз не мога да си отворя мапа. Не го ли виждате? Стронгхолда. Не, аз нямам мап. Аз съм до него. Никола, и ти си близко до него. Има 3 минути. Има 3 минути, докато се отвори. Така че не чакайте. 3 минути има. Що има толкова много мамути? Защото от моята армия. Това е моята армия. Армия! О, благодаря на Николас, че той ми даде админ сак. О, още един. И аз имам админ сак. И аз? Това. Абе, тъпите му гълт. Николасе, дай си ми админ сака. Чакай малко да си мръдна петовете да видя, ако има админ. Взема тъпия админ сак. Аз сега ще си извикам петовете. И аз. Благодаря ти, Николасе, аз нямам админ сак. Има някъде админ. Не откривам никъде, съжалявам, Николасе. Аз си оставам с олд сак. Админ акс. Може ли да ми помогнете да отворите, Взех си. че аз и това не мога да направя? Админ сак си взех, спокойно. Вече си го взех. Колко време има? Една минута. 2 минути. Една минута. Аз се разпалих край. Намерих ти Giant сак, Макс. Не, спокойно, аз вече си взех. Аз намерих админ акс. Аз вече взех. Макс, ти взели админ акс. Ти взели. Админ Не, акс. ти взели Админ акс не съм взел. Имаш ли админ сак? Отворете. Админ сак имам. Готово има една минута, брат. Братле. Братле, тук има армия с мамути. Не,
има армия с животни. Тук има надпис. Затварям гетката, братле! Тук е най-безопасното място просто. Трябваше да взема 1000 мамути. За малко да ме Е дискотека. И дискотеката се чува това. Виж дискотеката, братле! Макс, виж къде си? Това е още по-гадно. Гигантските плюшки. Какво вижте? О, вижте къде съм. Гигантските плюшки! Вижте къде съм. Аз бях на тераската преди малко. Нещо ме заклещва. Кой ли да не е бил? Аз съм отгоре на терасата. Живот. Stronghold-а. Петове ме заклещват. В гора от петове съм. Нещо Добре, аз ще помогна. Елена малко. ни гони. Идвате тя ми флашлайт, толкова ли е трудно? Отваряйте гетката! Ние ще го убием с админ флашлайт. Защо? Ама те изчезнаха. Трябва да си събирам кръв. Натам! Аз използвам админса. Животни! Админакс, брат! Админакс! Добре. Макс, вземи морни Зато така гледа, че те са много бавни. Даже следващия се забави с стануването. Айде, дайте да ви вземем. Просто така ще стане по-бързо и по-лесно место да ви убиваме. Ние има още уейвове. Връщам се. Какво има? Отклещихте ме. Отклещих се. Какво има? Хора, Никола, какво има? след малко. Последен Как- уейв. Какво каза Никола? Диамантен дъжд. Диамантен дъжд. Чакайте да си... Айде. Ама първо да... Амингън. Добре, ние и сега идваме. Yes. Аз не искам червения чест. Те пуснаха Morning Star, хора. Аз не искам... Аз имах просто. И го дропнах, защото не ми трябваше. Няма диаманти. Да? Казах ли ви? Какво? Чакай, не. Майко, не мога да излезна! Къде ми е фута? Аз не мога да излезна от Stronghold-а. Много е Аз трудно някак да се излезнах. Има ли диамантен чест? Братлета, няма диамантен чест. Не ми трябва Стронгхолда. Да. Това е просто Да, само да внимавай, излезеш. ще умреш вътре в Stronghold-а. Не може да се излезна. Да, вярно си е. Трябва... Готово може. Даландулан, даландулан. Вие там ще си умрете. Мам, ти имаш ли админакс? Най-накрая. Ти къде си? Вие го вземете. Аз тук... Мама, аз ти открих. Ето. Чакайте, спрете да ми препречвате. Райфъл, не ми трябва. Мам, Дайте виж. сега на мене. армията отстроени мамути. Атака с мамути. Диамант Рейн Тайм. Бързо, идвайте! Бързо, идвайте! Айде, къде е Вектор, бутона? you're Няма fire. бутона за излизане. Айде И го появи се. Изведнъж се появи. колкото Мале играта. Ще взема едно от тези. Имаме ли храна, Окам, че съм гладен? имаме торти. Бързо. Студе, докато... Да, започва. Някой ще ми дойде ли да ме... Ти
Сори, Виктор. Не, Викторе, спокойно. Самите диаманти си остават. Не изчезват. Може ли да си махнете малко от животните? Малко ми пропречват. Не знам как да махам. Ето готово. Местя си ги моите. Диаманти! Чакай, Викторе! Спокойно. Ти при мен. Те се ревайват, когато стане ден. Ама диамантите остават, Викторе. Не се притеснявай. Не изчезнаха. Трябва ни чук. Аз у мене си имам чук и няма да ви го дам. Ама трябва да махнем това за намиране на неща. Не, аз си решавам. Не получава, ще падаш. Оставете за мен диаманти! Не, спокойно. Ако вие не ги вземете, няма да изчезнат. Някой ги взима! Ето ги, всичките диаманти. Айде, ето, най-накрая взейте. Айде, не ми да взема. Трябва да мина през тях. Много гадни и много странни. Хора, аз изпускам си теймин флута, не ми трябва. Деймин флут. Айде. Какво е Деймин флут? Колко хиляди блюпринти. Да, бях обграден от тях. Няма шанс. Къде има диаманти, брат? Никъде няма. Хора, аз и сега идвам. Няма какво да играя. Това е най-добрият ден на бизнес. Няма какво да играя по. За какво имаш предвид? Аз не мога нищо да не. Оставил съм няколко диаманта. Този? Не. Умирам, да знаете. Не е вярно. Как умираш? От глад, спокойно. Нямам проблеми. Направете... Чакайте. Админ гън! Всеки има админ Рейган. Направих го. Купете всичко от магазина. Купете всичко. Нямаме място. Ей, Макс, дай го. Трябва ни само един джем. Кой взе това? Ей, Вики, дай го! Никола, къде е? Лепна. Защо? Що лефна? Така. Пуснал един диамант. Аз дори не виждам никъде. Мале, 1 милион волти се спалнаха при мене. Какво да направиш? Рекси? Да. Не, аз казвам Рекси, не на те, брат. Ти каза Макси. Но аз казах Рекси. Имам админ сак от такса е... Админ Акс. Аз си държа админ акса. Макс, къде си да кажа админ акс? Нямам. Не, виж ми админ акса, ела. Къде си? При огъня. Дай го. Виж го. Братле. Щом нямаш, откри. Тъжен съм. При Стронгхолда има. Има колтист атак, ама... Хайде! Колтист атак. Парайте ги! Админ гън! Кой да са колтистите? Намерих ги! И аз ги намерих.
Ама те просто умират. Да, директно умират, защото аз. А защо всички зайци правят секс? Бра, не знам. Защото спълнаха ни за... Не знам, аз ще ги убия. О, така... Гледай как се Убивам стреля зайци. силно, Николасе. Гледай. Николасе, гледай. Виж. Не мога да убивам зайци. Убивам зайци, дето правят... Това са адми зайци. Убивам ги. Гледай как се наричат. Къде си искам да ти дам моя админакс? На мен не ми трябва. Дай го, моля ти се. Чакай да... А, не, нямам и го да бутона. Да не си пуска админакс. Няма да Убих всичките бутона. зайци, дето правят секс. Идвам да убивам неща. Убих всички зайци. Какво става? Това? Да, не. Fire. Нещо свързано с огъня. О, не. Fire! Това нарича Richest. Fire Rain. О, да. Къде? Няма, чакам. Вики изпуска неща. Лев на играта. Тук сте спуснали един кутес. Къде? Аз го бих вече. Аз имам инфърнал кроспо, ама не ми трябва. Намерих риб. Чук! Намерих чук. Добре. Не, кой може такова? Ще взема всички неща от тука. Не искам да Взимам всичко. Къде е кръспота? Ето го. Ой. Аз трябва да правя супи, за да си подобрявам класът. Това е един от най-хубавите апдейти. Виж тези мечки как са застанали на едно място. Взимам всичко. От кампа. Пак взимам 20 ферми. Виктор, остави място да сложа 20 ферми, брат. Аз вече ги сложих 20 ферми. Аз ги взимам. Не, Николасе! Чакай да подредра. Веднага ще ми ги върни. Веднага. Не, чакай малко да поставя нещата, защото имам Върни много си ми неща. ги. Чакай да поставя неща, защото не ги виждам. Колко минути останаха за САП? Ето 20 ферми, ето ги. Дай си ми ги. Аз ги бях направил. Ти нямаш право. Тук може би има червен чест. Но те вече са ми тъпи. Рекси! Дай, после искам да пробвам щита. Здрасти. Един и същ. Опа! И така си остане, така. Още може да видя. Искам да му ядя. А пък другия се. Пък виж другия с какво е. Виж, Кладата е лена. се даймонд. Това е много добро. Виж, това е се даймонд. Това е много добро. Това е новия щит. Макс, къде е Ленчо Пенчо? Да, и... Вижте където съм аз. Виж щита. Къде е Ленчо Пенчо? Където съм аз. Къде си?
Има човече, което е с Хикс. Брадър. Ти отиваш към мене ли? Поисках да умра, защото бях Аз гладен. мисля, че мога да си купя на този клас. What the? Друг сервер. Може. Аз да си купя ли най-новия клас? Да. Той е доста добър. Той колко пари струва новия клас? Аз ще си купя ония новия клас за 80 диаманта. Кой? Какъв е той? Имам 80. Хора, свърши евента, аз сливкам. И аз сливкам. Да побеждаваме играта. Ало, мото. Имахме предвид, че ще... Да. Само да видя новия клас. Аз взех втория нов клас. Сега я 50 диаманта струва той, колкото имам аз. Има ужасно готин щит. Не е толкова готин. Има готин щит. Има и още един 80. Има един, дето е топ. То ти дава компас и карта. Да. Аз го имам. Аз тоя го имам. Аз имам ужасно готин. Аз имам ужасно готин щит. Не, доста. Може ли да видиш, Макс, къде си? Искам само да видиш нещо. Макс, join си private сервера. Да, искам да играем заедно наново. И аз. Искам да си купя този с филто. Айде, купих си го. Никой да не купува това с картата. Да, той е по-скъпо и от това от щита. Кой би искал? Ама аз го имам. Ама много е топ този. Макс, Джойни си прави сървъра. Кой ти е клас? Ето, зареди. Макс, виж отгоре на главата ми. Макс, виж отгоре на главата ми. И аз съм с този. С една и съща. Хора, ние сме четирима с този клас. Никола, защо си с този тъп клас? За да мога да не харча дърво в началото и за да не харча краб. Сега да видим новите неща в новия бейс. Аз накрая съм с клас. Да, не така, той е с клас. О, гледайте! Не правете мат. Да. Спокойно. Чакай! Спокойно, поддържа. Какво е това? Какво е това? Кое? Чуй, виж, Никола, гледай! Аз имам 7 място в сака. Гледай! Забравих. Видя ли? Аз имам 7 място в сака. Какво прави този звук? Никола, виж. Това мисля, че удря. Не удря! Не, това заек е съклещен. Не удря, аз опитах. Да, не удря. Искам да видя вълците колко кръв ще ми махат. Тогава? Не знам. Първия заешки. Я да видя кой байоме. Знаете ли, ще пускат ново чудовище. То ще бъде котка. Аз с всяко сиво поле, което аз измина, ставам по-бърз. Много малко кръв ми маха. Вие ще поудеете колко бърз ще стана. Защо? Защото всеки път, Това казват животните да отиват далече. Виж ли как се ръгват от мене? Я почакай да пробвам.
Да, наистина. Това е супер готино. Чакай. Хора, аз съм... Звука Яко. кивони. Но на мен ми харесва повече новия. И като ги използваш тези Моя нов, неща. който ползвам. Аз ставам по-бърз, когато съм в нови части на картата. Аз ставам така по-бърз. Моя... Значи и колтистите се махат. Пък и щита спира. Вие знаете ли, че този щит... Вие знаете ли... Стрелата на стрелящия колтист се заби в щита ми. Да. И What the взима fuck, ли това- ти кръв? Не ми взе кръв. Мале, той щит е много готин. Ей, зайче. Колтист! Да, и аз това казвам. Супер готино е. Това ли е новия бед? Двамата се рандъм колтисти ли? Еми. Знам, новите 2 класа са доста... Ако има 4 с един клас и един от новия, всички са про. Аз имам новия с картата и компаса. Знаете ли, че този щит е по-готин, майче, и от онзи, който ти даваше червения чест? Royal Shield. Макс знае. Кое е червено? Може ли Червено е, защото отблъскаш животните. Така отблъскваш животните, даже и колтистите. А и сам да ти кажа, Николасе, че е супер готина анимацията, когато стрелящ колтист стрелне към тебе, а ти държиш. Това е като KJ. Искате ли да го питаме? Николасе, ще ме чуеш ли? Аз не Да. мога. Да не си на всяко животно го е така. Ще умра. То животното, виж, за секунда спира да те атакува. Не, то се отдалечава от тебе. Само да те подгоня. Животните се плашат от звуци, нали? Николасе, искаш ли да ти обясна всичко за този щит? Николасе, ехо, искаш ли да ти обясна всичко за този щит? Аз разбрах по-точно. Значи черветото, както разбрал, отблъсква животните. Ето така. Втория по-скъпия ли? А пък онова, По-скъпия. а пък стрелящия колтист... Николасе, ще ме чуе. Николасе, чуй ме! А пък стрелящия колтист, като стрелне към щита, анимацията е много готина и стрелата се забива в щита. Е супер готино. Я да го видя. Къде има колтист? Ела, Николасе! Макс, къде си? Чакай, че ще умра. От глад. Ето. Бързо идвай. Къде има колтист? Там. А, Има стрелящ. Не, Николас. Ето, гледай. Защото о, много е яко. Защото е като футболист. А когато се обърнат? Не. Когато се обърнат, те удра. Допадат си двете. До някъде. Намерих райфъл или не. Патрони на райфъл. Макс, къде има храна? Гладен съм.
Няма И аз. храна. И то ужасно гладен съм аз. Няма храна. Мога И аз. скоро да умра, не се очудвайте от какво, аз съм гладен просто. Имам храна. Аз съм добре. Това е много помощно, когато намираш храна и... Аз умирам край с мен. Хайде, чао всички вас. Айде друга На мен игра. Аз просто джойнах, за да видя какво прави самия ми щит. Аз си... Хайде сап, хайде сап. Не! Има шанс да играя саб сега. Substitution. Не съм сигурен. Защото да го казваш. Или като дупка, черна. Нещо. Като напиша сап, ми излиза Steal Brain Rot като главна игра. Да, защото това е съкратение. С е за стил, А е за А. Никола, Той е джойнвам добре. Никола, джойнвам ти твоя сървър. Искам да видя на Всъщност не. Last Letter. Хайде, време е да кажем чао на зрителите. Скоро може и да направя още един клип. И да знаете, той ще е готин. Кажете всички чао! Чао!